Отче свят и Боже, благословено да бъде Твоето име. Благодарим Ти и тази сутрин за това, че може да се събудим и може да живеем един ден, в който да видим Твоите чудеса, да видим и да усетим Твоята любов. Един ден, в който може да живеем живота си така, защото да се радваме на всички уния добри неща, които Ти ни даваш. Моля Те сега, Господи, бъдеш тук посред нас и ни помогни да Те издигнем. Помогни ни да се поклоним, помогни ни, Господи, да Те хвалим, защото, както си казва в този псалом, както цар Давид Ти казал, наистина душата ни купне и дай сутрин да се срещнем с Тебе, да бъдем съживени, да бъдем насърчени, да бъдем окуражени. Ние сме осъзнали, Господи, и знаем, че без Тебе нашия живот няма смисъл. Намерили сме смисъла на нашия живот в Тебе, живота сме намерили в Тебе и желаем, Боже, да бъдем изпълнени с Твоя Свети Дух. Желаем, Господи, да бъдем изпълнени с дух на радост, да пеем и да Ти благодарим за жертвата, за любовта, за всичко това, което правиш, Господи. Благослови Те, които не са сред нас и са останали болни, са останали немощни далече сега в събранието, което ние всички ще хвалим, ще бъдем заедно, изцелявай техните болки, бъди с те, които са самотни и отваряй сърцата ни, учители, за да видим с какво може да послужим на всеки един от тях. Благославяй България, благославяй нашия град, благославяй хората, които обичаме и Те моля всички уния, които не са спасени, да дойдат до покаяние, Господи. Сега благослови сърцата ни, умовете ни, отвори ги, за да може да чуем това, което Ти имаш да ни казваш, чрез песните, чрез молитвите, чрез Словото, благослови децата ни, благослови възрастните хора, благослови всеки един от нас. Нуждаем се, Боже, от Тебе, гнем за Тебе и сега с радост ще принесем своята жертва на хвала. Тебе да бъде слава и почет от сега и до века. Амин.
Ние те прославяме, защото Ти си Бог. И ние познаваме Отец чрез Исус Христос. И ние познаваме Тебе, Боже, чрез това, което Ти си направил, за да не се откриеш, като обитаваш в нашите сърца, като си решил да обитаваш, Боже, в човека. Благословен да се благодарим Ти и тая сутрин за жертвата, благодарим за това, което си направил, за огромната любов, с която си ни възлюбил. Благодарим Ти и нека се светли Твоето име и да дойде Твоето царство. Отваряме Божието Слово на посланието към евреите и продължаваме с разглеждането на тази невероятна глава, която ни разказва и ни връща назад в Стария Завет и ни разказва за така наречените герои на вярата. Интересно е, че това са хора в Стария Завет. Някои правят така разграничение между Стария и между Новия Завет. Той има такова, защото наистина едното е Стар Завет, едното е Нов Завет. Обаче виждаме и това, което е общо. Хората, които вярват в Бога, са едни и същи в Стария и в Новия Завет. Няма разлика в отношението на Бога и в отношението на хората в Стария и в Новия Завет. И не случайно, когато автора на това послание дава примери за хора, които вярват в Бога, за това какво прави, какво произвежда тая вяра, това, което ги отличава, виждаме, че това са примери само от Стария Завет. Защото той се обръща, това е свързано с това, че той говори към хора, които са евреи и за които те герои, за които ние говорим, за които той говори, са изключително важни. Те са авторитети. Знаете, че апостол Павел също така говори в своето послание, говори за това, кои са истинските чеда на Авраам. Защото винаги се случва това, че се говори за това, кои са чедата на вярата, те, които са чеда на Авраам, но знаете, че Авраам е имал двама сина. Единият син е по обещание, обещан от Бога, роден чрез чудо. Другия син е роден чрез плътските усилия на Авраам, не по Божията воля. Затова той казва, че те, които са наследници на Авраам, са те, които всъщност вярват. И това се е случило много, разбира се, преди да дойде закона. Така че, когато говорим за Стария Завет, за героите там в Стария Завет, дори в случаите, които сега разглеждаме, виждаме, че това не е времето на закона. Не е времето на този Стар Завет, който Бог сключва с хората. Той ще се сключи ще говорим и за Моисей, но той ще се сключи много години по-късно Моисей. Ние говорихме за самото сътворяване на света. Видяхме разликата между двама братя, едно семейство, две деца, Каин и Авел. Единият, който принася своя дар с вяра, и другия, който се различава
от своя брат. Говорихме също така за вярата, която нуди Енох да ходи с Бога, което значи Енох да спазва Божиите заповеди. Това значи да ходиш с Бога. Това значи да си вярваш. Един вярващ човек ходи по Бога, като спазва Неговите заповеди. И днеска продължаваме тази история или тази глава с историята за Ной. Така че 11 глава ще прочетем 7 стих. Един стих и ще размишляваме върху него. И така, само отново ще прочета този важен стих в 11 глава 6 стих. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. С вяра Ной, предупреден от Бога за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Амин. Много е важно това, защото който идва при Бога трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава. Замислили сте се това. Бог възнаграждава. Вярата ще бъде... Вярата не е някакъв празен акт, а вярата е нещо, което Бог оценява, което най-много цени, което търси във всеки един от нас и всеки един, който вярва, трябва да вярва, че Бог възнаграждава тези, които го търсят, тези, които го обичат. И така, историята за Ной. Казва ли се в този стих, историята за Ной е позната на всички. Няма да чета няколкото глави в Стария Завет. Мисля, че всички знаете историята за Ной. Има ли някой, който да не е чел или да не е гледал филм, или да не знае историята за Ной? Мисля, че няма такова. Много интересна самата история. И това, което е интересно, че нашето време е оприличено от Христос на времето, по времето, което е живял Ной. Исус казва, че както в това време хората ядяха, пиеха и се женеха, така и сега. И както тогава ги постигна поколението, така и сега ще дойде Господния ден. Също знаете, в тази история се разказва за един потомък на Енох, който обичаше Бога, за разлика от всички ония, които живееха с него в това време на земята. И само ще ви прочета един паралел, който прави Божието Слово. Това е 6-та глава на книгата Битие. Се казва следното нещо за времето, в което живееше Ной. Като видях Господ, че нечестието на човека по земята се умножи и че всяка мисъл и наклонност беше постоянно само злом. Разказа се Господ, че беше направил човека на земята и се огорчи в сърцето си. И Господ каза, ще изтребя от лицето на земята човека, когато създадох, хора, зверове, влечуги и въздушни птици, понеже съжалих, че ги създадох. А Ной придоби Господното благоволение. Ето Ноевото потомство. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си, той ходеше по Бога. И от Ной се родиха 3 сина, Сим, Хам и Яфет, а земята се разврати пред Бога, земята се напълни с насилие. Бог видя земята и ето тя беше развратена, защото всяка твар имаше развратно поведение на земята. Това е, което ни се казва за времето, в което живееше Ной. Земята се разврати. Всичко се разврати. Всички, които живееха по тая земя, се отдали на нечестието, грехът и беззаконието са достигнали един своеобразен връх. И Господ е решил да унищожи земята. Много от белезите, които виждаме днес, може да отнесем както към това време и може да ги отнесем към това време, ги виждаме и днес.
Много започваме да приличаме на едно време, в което беззаконието, разврата вземат все по-голяма така част от живота, започват даже да стават като мярка, да се налагат като еталон мярка на поведение. Затова наистина времето, за което говори Исус Христос, може би е съвсем скоро ще се случи това второ идване на Господ. Вижда се обаче, че в това време, в което всички се развратили, в това време, в което земята се е напълнила с насилие, виждаме Ной, който коренно се отличава от това, от всички хора. Ной беше праведен, непорочен между съвременници. Той ходеше по Бога. Виждаме, че Ной е бил съвсем различен. И какво се случва? Господ го предупреждава, че ще изтреби земята и му казва да направи един кораб, един ковчег, в който той да бъде спасен заедно със своето семейство. Знаете историята, но построява един такъв кораб, взема, така както Господ му е казал, от всички животни, по едно мъжко, по едно женско, от те, които са чистите животни според Бога, да вземе по 7. И така Ной започва, строи го, всички се качват на кораба, този ковчег започва да вали непрестанно, докато цялата земя не се покрие с вода и не излизат всички живи същества, с изключение на тези, които са били в ковчега. Интересното е, че когато четем посланието към евреите, виждаме някакво неща и виждаме в какъв смисъл автора ни припомня тази история. Той ни разказва, че Ной беше предупреден от Бога за неща, които не се виждаха. И той прави този ковчег за спасение на дома си чрез вяра и по този начин осъжда света и става наследник на правдата, която е чрез вяра. Когато мислим за тая история, няма как да не видим в образа на Ной един образ на Исус Христос. На човека, чрез който ще се спаси цялото човечество. Всички се грешиха, казва Библията. Цялото, няма един, който да търси Бога. Всички искат да правят зло, да правят нещо лошо. И в този неправилен свят Бог изпраща Исус Христос, който чрез своята смърт спасява човечеството и спасява хората на земята, дава шанс хората да бъдат спасени. Знаем също така че Ной е именно този образ на Исус Христос. Ние можем да видим в историята на Ной, историята на Исус Христос. Също така това, което си мисля, когато размишлявах върху тези стихове, че тази история на Ной е всъщност история на нашето спасение. Как ние се спасяваме? Ние се спасяваме чрез вяра, но тая вяра е свързана с нашето покаяние и с нашето кръщение, което е пък следствие на нашата вяра и на нашето покаяние. Защото, както Ной влезе в този ковчег, не знам дали сте замислили, защо е наречен този кораб ковчег. Ако днеска има и някой от нас се прибира вкъщи, вместо да си легне в леглото, легне в един ковчег. Нали, малко, ако имаш такъв приятел, малко странно ще кажеш, ти защо спиш в ковчег? Има и такива. Те обаче са... Странно е това, сега няма какво да си говори, да спиш в ковчег е доста странно. Но това направи всъщност Ной и към това всъщност ние сме призовани. Ние сме призовани да умрем за себе си, да умрем за този свят, нечестен, нечестив, не нечестен, а нечестив свят. И чрез кръщението ние да бъдем спасени. Сякаш умити
от тая нечистота, която носим и която има в този свят. Значи този ковчег беше потопен. Всякъде вода паля, дъжд, той плува в това море и чрез това се спаси. Така и ние се спасяваме. Когато не случайно в Евангелието се казва, че всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Защото ние се кръщаваме да участваме в смърт. И тая смърт е нашата смърт. Ние умираме към греха, умираме към нечестието, за да живеем вече живот не за себе си, а да живеем живот за Бога. Така че в образа, в тази история на Ной може да видим Исус Христос като един, който чрез когото се избави този свят, минавайки през смъртта, но така може да видим и пътя, който Той ни остави, или нашия собствен път, който трябва да извървим. Без да умрем за греха и без да умрем към нечестието, няма спасение. Без да влезем, как да кажа, в тая смърт, няма спасение. Няма как човек да бъде спасен, ако не се е отрекал, отказал от греха. Нали е така? Така е. Не може да има нещо да казва, аз вярвам в Бога и да се живее и да казва Бог в един момент, че погледне милостиво до мене. И така, казва се, че Ной беше предупреден от Бога за неща, които се виждат. Днес ние сме в същото положение. Днес ние говорим на хората, че един ден Господ ще дойде отново, ще има съд. Нали така? И какво се случва? Хората казват, добре, какъв съд ще има? Аз, откакто знам, всички хора живеят, всеки си живее кой както иска и накрая умира. И каквото на мен е, това и на всичките. Не вярват хората, че ще има съд. Не вярват, че ще трябва да отговарят един ден. Ние не вярваме. Замислих се, скоро време слушах, не помня вече точно дали слушах или четох, но се говореше за думата отговорност. За да отговаряш, да носиш отговорност, значи трябва да отговаряш пред някой. Ние живеем така, но не вярваме, че един ден ще отговаряме пред Бога. Какво направи Ной? Много е интересна, хубава тази история, любима ми е една от любимите ми истории в Библията. И скоро време даваха един така много съвременна интерпретация на тази история, която много обичам, той е един комичен филм, сега не мога да ви кажа как се казва, за един мъж, който беше призован от Бога да бъде съвременния Ной. Представете ситуацията, в която ние сега Господ ни казва на нас, не на мене, точно на нас всички, че трябва да направим един кораб и че ще има потоп. И ние започваме да инвестираме средства, време да построим един огромен кораб, примерно горе на стадиона, който ще побере целия град или примерно още повече хора. Нали ви ясно какво ще се случи с всички нас? Всички ще умрат от смях, ще има подигравки, ще има ще кажа, те в тази секта бръмнаха на акъл. Нали? Представете си го за момент, в който отивате, почваме да продаваме къщите или там, когато има коли излишни и почваме да строим някакъв ковчег. Ще дойдат, ще ни кажат, вие не знаете ли, че дори да се качи Дунава, първо ще залее Румъния до Букурещ. Няма как да се качи чак тук на стадиона тая вода. Това е преживяло. И в този филм много интересно беше, че този човек беше заставен от Бога в един американски малък град да построи един такъв кораб, който щеше да спаси всичките жители. Само че този град беше в Южните щати, там много рядко пада дъжд и ако пада, той е така за веселба общо взето. И естествено какво се случи в неговия живот? Всичките първо се загуби работата, после се загуби приятелите, колегите. Естествено, целият град му се подиграваше, идваше да види докъде е стигнал с строежа на великия кораб. Накрая семейството му, жена му и децата му също в един момент жена му казва, ти луд ли си, какъв си? И беше готова да се тръгне. И тогава срещна Бога и Бог и каза, че това е една любовна история. Историята на Ной е една любовна история, в която има едно семейство, което остава заедно и бива спасено.
Много интересен. Но това се случва и с нас днес. Когато ние говорим на хората, елате в църква, елате да бъдете спасени, елате, защото ще дойде второто пришествие, защото трябва да построим този кораб на спасението, който е църквата, може да кажем. Хората се смеят, не искат да участват, подиграват ни, наричат ни какви ли не, нали? Но това е историята на Ной, това е нашата история, това е историята на Исус Христос, който дори беше убит заради това, че твърдеше, че е син на Бога. Естествено, никой не вярваше. Или не никой, но на повечето хора не вярват. И така, той прави ковчег за спасение на дома си. Говорихме вече за това, че ние трябва да умрем. Че ние трябва да разберем, че без тази смърт, без това преминаване през тази смърт, няма как да живеем. Няма как да получим този живот. Без отказа от своите грехове. Не е просто само да отидеш да ги изповядаш, човек трябва да умре за тях. Все едно вече не съществува. Другото, което ни казва този стих, е следващото нещо, което казва, че чрез тая вяра, която Ной изповяда, той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Как той осъжда света? Тук се казва, че Ной осъди света. Когато имаме едно поведение, което е различно от поведението на другите, когато другите отиват, крадат, прелюбодействат, лъжат, и когато ние не участваме в тези неща, без да ги натрапваме, без да казваме, правете като нас, защото е как се е. Просто когато не участваш в тези неща, хората го приемат, все едно ги съдиш. Сте ли го забелязват? И почват да се съобразяват. Случва ли се? Не казваш нищо, обаче не го правиш. И понеже не го правиш, това е все едно издаваш някаква присъда срещу тези хора. Каква е присъдата? Присъдата тук е, че това нещо е неправилно. Когато всички други хора лъжеха, крадяха, безчинстваха, бяха насилници по времето на Ной. Ной беше един съвсем различен. Той живееше един различен живот, чрез който той ги осъждаше. Казваше, ето, живота може да бъде живян по друг начин. Живота може да бъде да има и друг смисъл. И да бъде хубав, и да бъде стойностен, и да бъде ценен. И тогава хората, това, което искат да направят, е да те унищожат. Искат да станеш като тях. Забелязали ли сте? Аз се замислих за времето, в което пример сме живяли. Времето на социализма. Времето, в което вярващите бяха убивани заради вярата си, бяха гонени, бяха изселвани, църкви бяха разрушавани, затваряни. Не говоря само за протестантските църкви, но и за католическите, и за дори щете и за православните. Защо се случва всичко така? Защо тези хора не си казват, добре бе, вие си вярвайте в каквото искате. Ние ще ви говорим за това, че няма Бог, ще учим децата ви, че няма Бог, но вие си ходете и си вярвайте в каквото искате. Защо тези хора искаха да унищожат църква и да унищожат вярата? Какво е пречи вярата? Какво пречи на някой това, че другия вярва по-различен начин? Защо трябва задължително вярващите църквите да бъдат затворени? Защото нечестието, това е един демоничен дух. Не може да търпи да има различно. Обществото иска всички да ни направи еднакви. Всички да вярваме по еднакъв начин в това, което казва. Не можеш просто така да вярваш или да правиш каквото си искаш. Защото когато виждаш, че другия живее по друг начин, по който ти не живееш,
започва да чувства някакво осъждение. Все едно го осъждаш и му кажеш, добре, и си вършете вашите нечестиви дела, но аз се живея по този начин. Аз се живея по начина, по който искам. Замислих се за живота, който сега живее. Ние имаме същия този натиск от обществото да правим неща, които са приети в обществото, но не са приети от църквата и от вярата в Бога. Така ли? Искат да ни натиснат, да бъдем като тях. Почват да ни питат, но що не пушиш, що не пиеш, що не лъжеш, що не правиш тези неща. И ни кажем, това е живота, който искам да живея. И аз замислих се за себе си, искам да ви кажа, че някой казва, никой не знае дали има Бог, дали няма. Това е така, не може да докажем, че Бог има. Аз знам, че има Бог, защото аз го познавам, но не мога да го докажа. Обаче живота, който живея, нещата, които ми се случват сега, докато съм вярваш, и начинът, по който живея, е живота, който винаги съм искал да живея. Не съм го знаел, съм го осъзнал, но това е, което съм искал да правя. И знам, че това е осъждение за те, които живеят по един различен начин. И така, Ной се казва в този стих, осъди света и стана наследник на правдата. Правдата, която е чрез вяра. Много е важно тук да разберем, когато говорим за правдата, че има два вида праведност. Едната праведност е тая праведност, човешката. Когато човек се опитва да бъде добър, да прави добри неща и хората казват, аз съм един добър човек. Аз съм много по-добър от всичко останало. И другата правда, която е по милост. Тя е дар от Бога. Сигурно познавате хора, които ви казват, аз съм опитвам се според собствените си разбирания да бъда добър. И тези хора в действителност са добри, нали така? Даже някои хора, мога да кажа, са много по-добри от християните, които познавам большинството. Много добри неща правят. И те имат претенцията и казват, как Бог един ден ще ме съди мене, след като аз съм добър човек. Аз съм правил винаги добро, никога не съм допускал грешки. Или ако съм допускал грешки, те са били неволни, никога намерено не съм правил на някого нещо. Това е правдата човешката. Библията обаче ни казва, че нашата правда и най-добрият човек, сравнен с Бога, с Божията правда. Нашата правда, казва Библията, е като омърсена дреха. В сравнение с Божия стандарт, с това, което е еталон за добротата, нашата праведност, нашите усилия, нашите дела са не само недостатъчни. Те са като бръсна дреха, като парцал, като дрипа. Сега повечето тук сте жени и имате представа за парцал, какво представлява, и ако не се спре един парцал, как мирише, нали? Мирише на лошо, самия парцал мирише. Познавам един човек в града, който е уважаван човек. Той има хубави дрехи, облечени с костюм, ходи с риза, с хубави обувки, води с скъпа кола и прави доста добри неща, така по-човешко казано за себе си, за обществото, за семейството си. Мога да кажа, че не може да кажа, че е лош човек. Напротив, той е сигурно един добър човек. Го познаем още повече. Често пъти съм контактувал с този човек и знаете ли, това, което ми прави така лошо впечатление от него. Въпреки, че дрехите са му изглеждат чисти, въпреки, че дрехите му изглеждат скъпи и са скъпи, мирише. Просто мирише на нечисто. Случва ли се? Познаете ли такива хора, които не се къпят?
не си перат дрехите често. Те свикват със собствената си миризма. Те, когато ги облекат, не ги дразнят, не усещат тая миризма. Обаче всички, които са около тях, започва да ги дразни и да виждат. Познавате ли поне един такъв човек? Случвало ли се да видите колежка или колега, който по същия начин взема, облича се, гледаш го отдалече, изглежда добре, но когато доближи, виждаш, че неговите дрехи не са прави. Това е нашата праведност. На нас не изглежда добре, на нас не изглежда, че сме направили много добри неща, но през очите на Бога, чрез Божията праведност, Библията казва, че нашата праведност мирише. Тя е като мръсната дрипа, все едно сме облекли дрипи. Затова и апостол Павел казва в Филипяните: при все, че аз мога и на плътта да уповавам, ако някой друг мисли, че може да уповава на плътта, то аз повече, бидейки обрязан в 8-я ден от Израилевия род, от Вениаминовото племе, евреин от евреи, досежно закона, фарисей, поредно сгонител на църквата, по правдата, която е от закона непорочен. Но това, което беше за мен придобивка, като загуба го счетох за Христа. А още всичко считам като загуба заради това превъзходно нещо. Познаването на моя Господ Исус Христос, за когото изгубих всичко и считам всичко за измет, само Христос да придобия и да се намеря в Него, без да имам със своя правда оная, която е от закона, но оная, която е чрез вяра в Христос. Тоест правдата, която е от Бога, въз основа на вяра, за да позная Него, силата на Неговото възкресение и общението в Неговите страдания, ставайки се образуван със смъртта му, дано всякак достигне възкресение на мъртвите. Това е, което апостол Павел ни казва, много добре олицетворява това, което автора иска да каже за Ной. Апостол Павел ни казва, че той е извършил много добри дела. Той произлиза от добър род. Той е бил много ревностен за Бога, обичал е Бога, гонител е бил на самата църква, именно защото това е смятал, че прави нещо добро. Фарисей досежно закона. Правдата, която е от закона, той казва, аз съм бил непорочен. Това значи, че правдата, която е спрямо закона, той изпълнял всичките заповеди. Не е имало заповед, която да го да му даде повод да кажем, ето тук си съгрешил. И въпреки, че той е бил спрямо собствената си правда непорочен, той знае, че спрямо Бога няма праведен нито един. И най-добрият човек на тая земя, не знам кой е най-добрият човек, може би някой от светиите, които почитаме и споменаваме. Най-добрият човек, най-святият човек, спрямо Бога, той е недостатъчен. И има нужда от покаяние. И има нужда да осъзнае, че тая негова правда не може да го спаси. Как се спасяваме ние? Спасяваме се чрез това, което е направил Христос. Той е безгрешния, Той е, който притежава тая правда, дава я на нас, а взема нашите грехове. Ние, които сме неправедни, получаваме Божията правда и чрез нея ние биваме спасени. Когато Бог ни обявява за праведни, Той ни обявява за праведни заради Христос. Затова и ние пеем песни, възвеличаваме Го, издигаме името Му, казваме слава на Бога, алилуя. Защо? Защото Бог ни приема и ни вижда праведни заради Исус Христос. А Него Бог видя грешен. Това апостол Павел ни казва, че Той го направи грешен. Затова Бог изля гнева си върху Исус Христос. Там е направена тая земя. Затова апостол Павел казва тук, има много неща, с които мога да се похваля. Обаче всичко считам за измет, или за боклук, или за, както искате, намерете друга дума. Но всичко считам за измет. Защо? Защото не може да ме ползва. Това, което ме ползва е това, което искаме. Не моята правда и не моята праведност, а правдата, която е
в Христос, която е чрез Христос, която е чрез вяра. В какво вярваме ние? Вярваме, че Исус Христос е този Божи Син, който е умрял за нас и чрез който ние отиваме в небето. Затова, когато заставаме пред Бога, ние се молим, казваме: Боже, помни ме заради Христос. Помилваме заради Христос. Не заради моята правда, не заради добрите дела. Всички сме извършвали добри дела. И когато ги извършваме, ни се струва, че те са най-великите добри дела. Когато някой друг ги извършва, те не са чак толкова велики. Но за собствените си дела ние сме убедени, че те са толкова добри и те са такива. Но ние отиваме при Бога заради тая правда. И ето затова Той казва: и Той стана наследник на правдата, за Ной говори, която правда обаче е чрез вяра. Не е собствената правда, а е тая, която вяра, която идва чрез вярата. Така, друго нещо, което ми направи впечатление в този стих. Това е в това, което ми направи впечатление в този стих е: защо Ной започва да строи този кораб? Кое кара Ной да направи този кораб? Какъв е мотива? Знаем, че всяко едно нещо има значение дали го прави някой или не, но има и значение защо го прави. Той го прави, за да се спаси. Добре, защо правим ние някои неща? Защо ходим на църква? Защо се молим? Защо говорим на хората? Кое е това, което ни мотивира? Вярваме в Бога, това е хубаво. Искам да влезем още малко в детайли. Какво значи това, че ние вярваме? Вярваме в Бог. Защо правим всичките? Има хора, които вярват и нищо не правят. Има ли хора, които казват, че вярват, на нищо не правят? Аз викам: много вярвам, обаче нищо не правя. Вярата не произвежда нищо. Виждаме, че тук е една дейна вяра. Той казва: предупреден от Бога, започна да прави този ковчег. Той е повярвал, че ще има край на света и е започнал да го прави. Защо е почнал да го прави? Замислям се, защо почва да строи той този кораб? Защото се е оплашил от страх. Нали? Добре, говорили сте на хората, примерно отидете при някой и му казвате: повярвай, защото ако не повярваш, ще отидеш в ада. Казваме, нали, от време на време стигаме, говорим, пък стигаме до този момент, в който казваме: аз отивам в рая, съм добре, защото съм повярвал, обаче чуеш в ада. Нали така? Каква е идеята на това, което казвам? Идеята е да мотивираме хората да извършат определено действие, като ги заплашим. Или да изпитат някакъв страх. Нали така? И това често пъти действа. Има някой, който казва, че когато разбрал там какво го очаква и затова е решил да го направи. Обикновено с децата е така. Нали? Отиваме и казваме: ако не направиш или какво си, или що си, ще бъдеш наказан или сега ще опердашат тук. И детето вика: о, за да не му опердашат, отива и прави това, което трябва да се направи. Проблемът е обаче, че ако имате дете като Петра, няма да се получи. Защото ми беше доста време, не трябваше вкъщи да разберем, после го чух един психолог, че всъщност има хора като Петра, които не се мотивират от лошото. Не се мотивират с наказание. Те могат да коригират своето поведение, примерно ако взема и я накаже Наташа, тя ще си коригира поведението сега, защото никой не обича да бъде наказан и не обича да бъде бит. Но няма да е мотивиран да бъде по-добра. Разбирате ли? Ще коригира поведението, обаче няма да иска да бъде
по-добра, да иска да направи следващия път, отново следващия път, в момента, в който аз няма да я наказвам или ще мине метър, пак ще го направя. Има такива хора. Не е свързано конкретно с Петра, не е свързано с това, че примерно е осиновена или от някакъв етнически определен произход. Това е просто, има хора, които са такива. И тези хора може да ги спукаш от бой. Те ще се покорят, защото те са по-силни, но това няма да ги мотивира да направят ковчег. Няма да ги мотивира да направят кораб. Там трябва да има друг подход. Така че страхът е един много силен мотиватор, един много силен стимул човек да направи нещо, но не винаги помага. Друг силен стимул, това да се направи нещо, какво е? Кой го мотивира? Бога, наградата. Аз тук бих, понеже нямам много време, хубаво и това за наградите да говорим някой път, но какво мислите за любовта на Бога? Кое е това, което ви привлича към Бога и което ви кара да правите нещо? Не е ли любовта на Бога? Какво кара един съпруг да измие чините в къщи? Уважението. Заплахата, сигурно заплахата. Не, аз мисля, че някои неща мъжете ги правим не само заради яденето. Може би примера не беше добър, но правим ги, защото обичаме своята съпруга. Отиваме, купуваме цветя, правим комплименти, обикаляме така като сателит. Нали, дали кажи, мило, какво става? Защо? Защото обичаме. Може да се съгласим, че човек от любов прави много неща. Любовта е нещо, което може да ни мотивира да извършим много неща. Хора са извършвали велики саможертви и велики неща, именно защото са обичали. Или са започвали заради любов. Така че любовта може да бъде един нещо, което да ни мотивира. Да следваме Бога. И тя ни мотивира. Божията любов е тая, която ни нуди. Знаейки това, че Бог ни обича и често пъти, както казахме сега, че говорим за това, че някои хора стигат до Бога именно за да отидат в ада, започват да мислят за Бога и в един момент стигат с тази идея и повярват. Но има хора, които пък на тях и говорим, и дори има такива учения, които казват, няма да говорите на хората, че Бог е лош, че ще ги или строг, че ще отидат в ада, ще говорите за Божията любов. И ние говорим само за това, че Бог обича човека, колко много е направил Бог. Дали с целта ни е да ги мотивираме. Така и с децата. Има някои, които смятат, че децата не трябва да бъдат възпитавани, плашени или по някакъв начин, а да й се говори само, че са обичани, че са приети и така нататък. Кое е това, което мотивира, в случая посочено от автора, че мотивира Ной? Той казва в стиха, който прочетохме, с вяра Ной предупреден от Бога за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание. Значи със сигурност това, че Ной е знаел, че ще бъде унищожен света, го е мотивирал. Със сигурност Божията любов за това, че Бог го обича и че той е приет от Бога и че ще бъде избавен, също го е мотивирал. Тук се казва, че той е подбуден от страхопочитание към Бога. И сега искам да помислям малко какво означава това страхопочитание. Има ли го в нашия живот това страхопочитание? Дали разбираме какво е това, ако това е било мотив за Ной да построи такъв кораб и да бъде избавен по този начин, дали това нещо може да бъде мотиватор в нашия живот, да ни мотивира да правим неща за Бога. Да ходим на църква, да се молим, да четем, да разказваме. Какво значи, какво разбирате под думата страхопочитание? Аз ще ви помогна с това, което намерих в речника. Страхопочитание, това е голямо уважение, респект, благоговение, което граничи с страх, почтителен страх. Използвали се тук пример, гледам с страхопочитание. Боязън, голямо уважение, респект.
Къде идват тези неща? Голямото уважение, респекта. Искам само да кажа, че думата страхопочитание не е свързана с страха. Нали? Страх и страхопочитание са две различни неща. Страх е когато се изправим пред нещо и те е страх. Изпитваш страх, това е негативно чувство. Това е свързано с самата защита, нали, предпазване Бог по този начин, когато ние изпитваме страх. Но тук говорим за страхопочитание. Страхопочитанието е нещо, когато се страхуваме, ние искаме да избягаме, то при страхопочитанието е точно обратно. Страхопочитанието е когато ние изпитваме възторг, когато ние изпитваме силни чувства, но сме привлечени от тях. Нали е така? Когато виждаме нещо, което е велико, нещо, което е величествено, това те обзема едно страхопочитание. Усещаш сила, усещаш могъщество и си привлечен. Искаш хем, изпитваш някакъв респект, но хем искаш да се доближиш. Като страхът е нещо съвсем различно. Когато човек го е страх, просто се обръща на другата страна и бяга. Но имаше едно страхопочитание от Бога. Страхопочитанието идва от това човек да знае пред кого стои. В нашите среди, протестантските, понеже тях познавам, често пъти липсва сякаш това страхопочитание. И знаете ли защо? Защото ние сме принизили Бога. Когато наистина Бог стана човек и ние започваме да се отнасяме с Бога, с Исус Христос, все едно някой е тук един от нас. Той е един от нас, но все пак не е само. Това е Богът, който ни се изяви. Когато Мария държеше това дете, гледахме сега, прожектираме филмчета по детските градини, имаше нарисувана една сцена, така много добре ми направи впечатление, как стоят едни мъдреци, дошли със своите дарове, скъпи дарове, едни овчари, които, нали, пък на другия полюс, такива бедни, сигурно, неграмотни, неумки хора, свикнали с по-суров начин на живота, да стоят на полето винаги с животните, обаче всичките застанали и гледат едно малко бебе. И всичките са привлечени от това бебе, и всичките искат да му се поклонят, идват да му се поклонят и да му пренесат тези царски дарове, обаче стоят и гледат Йосиф и Мария и малкия Исус. Защото това не е просто едно бебе. Това е Божия син. Това е Богът, който държи цялата Вселена. Библията ни казва постоянно да разсъждаваме, да гледаме как са създадени световете. Имаше една чудесна проповед на доктор Свиленов, който ни обясняваше, аз не съм ги знал тези факти от астрономията, в които колко е малка Земята, колко е малка нашата слънчева система, колко нашата галактика е миниатюрна в сравнение с огромния космос, който Господ е създал, крепи и държи. Законите на Бога, които е постановил, са неотменими. Всичко това, което се случва, нали, на тази земя, става именно поради волята на Бога. И Бог ни се открива като един величествен Бог, като един всезнаещ, всемогъщ, всеприсъстващ. Някой, който никой не може да противостои на неговата воля или на нещо, което да може да направи някой нещо на Бог. Бог не се нуждае от нищо. Защото Той е съвършен и е достатъчен, самодостатъчен в това, което е. Някой път ние, когато мислим за Бога като за някой обикновен човек. Принизяваме го до себе си. Бог ни е приятел, значи ние може да се държим с Него като с... така, както се държим с нашите приятели. Лъжим ги, не ги уважаваме, забравяме ги и така мислим, че може да се държим с Бога. Но Ной обаче знаеше пред кого стои. Когато четем в Библията как хората, които са стояли пред Бога, срещайки с Бога, как е протичала тази среща, виждаме, че някой път ние сме наистина
направили Бога много малък, а себе си много големи. Ние сме велики с нашите велики неща, великите мисли, с великото добро, което сме направили, а Бог е някакъв такъв маничен. А Той е точно обратно. Затова и се казваше, че Той трябва да расте, казва Йоан, аз трябва да се сменявам. Защото Бог трябва да расте, да разбираме пред кого стоим, че Богът, Исус Христос, Той, който дойде и се роди, е величественият Бог. Моята дъщеря беше студентка, ходи в Съединените щати и е посетила Ниагарския водопад. Така е нещо невероятно. Величествено. Застая, виждаш една огромна маса вода, която пада с оглушителен звук надолу. Тътен. И това всичкото те кара да замълчиш. И това всичкото те кара да се чувстваш такъв и изпитваш едно величие. Един респект. Това е при срещата на хората с Бога. Спомняте ли си тази среща, в която е описана, Бог се явява на Моисей на планината. И му казва, обаче се качиш само ти и ще сложиш ограда покрай планината, за да не би да се качи някой нагоре и да умре. Някой животно да тръгне нагоре и да умре. Защото Бог е свят. И защото в присъствието на Бога не е просто като да присъстваш някъде така. Може да умреш. Зависи защо е сложена тази ограда. Кой луд би тръгнал да се качва на една планина, която се тресе, която падат гръмотевици, която бунти. Но това е Божието присъствие. И то привлича. Човек е привлечен и иска да отиде да застане пред Бога. Трябва обаче да се сложи тая ограда. Спомняте си, описани се в Исаия, когато свещеника Исус среща Бога. Той казва, пада на земята. Казва, аз няма да оживееш. Аз умрях, защото видях Божието присъствие, Божията слава. Замисли се за нашето поклонение. Колко е голям нашия Бог, е толкова, колкото ние мислим за Него и за Неговото величие. И колкото ние го познаваме като такъв велик Бог. Замислих се, когато се молим, за да бъдем изцелени, искаме изцеление. Но ние се молим някой път на един малък Бог, защото сме го принизили, защото забравяме, че за Бог нито рак, нито каквото и да било няма невъзможно. Защото Той е велик Бог и каквото реши, Той може да направи от камъните да въздигне чада на Авраам. Това е великият Бог. Когато мислим за величието на Бога, когато разсъждаваме, тогава ние разбираме колко повече трябва да мълчим в присъствието на Бога. И тогава идва този респект и това уважение. И това се отразява вече и в говоренето ми за Бог. Бог не е Исусчо, Боженце. Един мъж имаше преди време, разказваше как той спал и Бог седнал на кревата му и го бутна, да му казва нещо, това е стая, пич, нещо такова. Това е несериозно. Това не е Бога на Библията. Няма такова описание на среща на човек с Бога. Бог е велик. Бог е непостижим, необятен, необхватен, ние не можем да си го представим дори. Той ни открива себе си в Исус Христос, но това не го прави по-малък. Така че когато ние стоим пред Бога, трябва да мислим за Неговото величие, гледайки всичко това, което е направил, да разсъждаваме. Кой може да го направи? Кой може да направи всички тези светове? Йов, когато попада в затруднения в живота си, в изпитания, как му отговори Бог? Той му каза, разсъждавай, мисли за това, което аз съм направил. За това, което аз съм направил, за да осъзнаеш колко е велик, колко е могъщ нашия Господ. Аз мисля, че точно като Ной,
Голяма сила има в това да мислим за Бога като един велик Бог. Аз мисля, че това е посоката, в която ако вървим, ние ще направим, това ще доведе до промяна на нашия живот. Ще направим много неща, така както Ной направи нещо, което е велико, нещо, което е различно, нещо, което ще може да видим и Божията сила в своя живот. Дай ви спомням сега, че обикновено църквите, големите катедрали, знаете ли защо са строени такива големи? Как се чувства човек, когато влезе в една такава катедрала? Огромна ставаш. И ти си изглеждаш такъв мъничък. Това е именно за тая цел, за да може човек да осъзнае величието на Бога и своята нищожност. А този, който се смирява пред Бог, въздига възвеличава. И така, гледахме, че вярата на Ной доведе до неговото спасение. Видяхме, че неговото страхопочитание беше силен мотив той да извърши дело на спасението и говорихме за правдата, която търсим. Това е правдата на Бога на нашата. Нека се молим. Боже святи, благословено да е Твоето име. В тези дни, в които всички ще говорим за Твоето рождение, за малкия Исус, който стои в скута на Мария, за малко бебе, което се родил, аз те моля да отвориш очите и да видим в това малко бебе могъщия, всемогъщия Бог, който е смирил себе си, който е ограничил себе си, за да се изяви, за да може ние да го познаем. Благодаря Ти, че ние може да те познаваме. Моля Те да променяш ума ни, да отваряш очите на нашето сърце и умът ни, за да знаем, че ние стоим пред един велики и величествен Бог, че чрез жертвата на Исус Христос ние имаме достъп до трона на благодата, на Той един трон на величие, на сила и всемогъщество, такава, каквато ние не познаваме. Моля се да имаме повече в сърцата си страхопочитание, почет, уважение и респект към Тебе, Боже. Моля се, Господи, да имаме правилното мислене за Тебе и ще видим и великите действия. Понеже принизяваме Тебе, така омаловажаваме всичко това, което правиш в живота ни. Всичко това, което извършваш, не се струва малко незначително. А самия живот е дар от Тебе, Боже. Самия живот е едно велико. Това, че ние живи съществуваме, че може да общуваме с Тебе и всяко едно нещо, което Ти правиш. Следствие на Твоята величие. И най-вече ние познаваме Твоето величие чрез жертвата, която си направил. Колкото и да мислим, да слагаме на кантар, да обясняваме с логически и не чак толкова логически разсъждения, умът ни отказва да приеме това, което Ти си. Защото Твоята жертва, която Ти си дал за нас, като израз на своята любов, е толкова велика и толкова необхватна и необятна, че нашия разум отказва да я приеме. Благодарим Ти, Господи, за това. Благодарим Ти, че Ти си един велик Бог. Или да Те познаваме като такъв, да вярваме и да следваме и да изповядваме Тебе. В името на Исус Христос. Амин. Ще пеем една песен и ще събереме нашите доброволни дарения.
Може да извикате и децата. Господи, към Те дигам своите ръце. Господи, към Те дигам своите ръце. Боже Бог, аз чакам Те да се посъдя и враговете ми няма да се пострами, който чака Те. Няма да се пострами, Боже Бог, аз чакам Те. Да се не посрамя и враговете ми да не станат мен. Пътеките си гледай на очи, пътеките си, Боже Бог, аз вярвам Те, да се не посрамя и враговете ми да не станат мен, да не станат мен. Вече не моите грехове, вече не помни моите грехове. Боже Бог, аз вярвам Те, да се не посрамя и враговете ми да не станат мен, да се не посрамя и враговете ми да не станат мен, да не станат мен. Видяхте днес стената за рождествения концерт, така че е задължително. Така, ще се молим за нужди. Искате ли да предложите някоя нужда да се молим, да споделите? Продължаваме да се молим за Неля Елена и за цялото й семейство. Бог да изцели. За Тошко да се молим. Забравяйте и него. Да се молим за Марти, за неговото семейство. Да се молим за предстоящите празници, детските градини, училище Радослав, детския празник, концерта, божествената служба. Да се молим за всички хора,
които някои написаха, някои не, но вярвам, че всеки един от нас има някой, който обича и някой, който иска да бъде спасен. Ако направим пак аналогията с Ной, който се качи на кораба, за да може да бъде избавен. Така че, нека се молим за нашите съграждани, за близките ни, за роднините ни, които са спасени. Добре, няма нужда, която желаете. Ирина, кажи. Добре. Нека да се молим. Боже святи, ето ли, Господи, заставаме пред Тебе и се молим, Боже, за нашите нужди, които отново виждаме като големи собствените си очи. Знаем, че за Тебе няма нищо трудно, нищо невъзможно. Затова, Боже, с вяра и упование сега отново се молим с тях. Моля Те да отнемеш товара на всеки един от нас, всичко това, което го тежи, отделя го от Тебе, пречи в пътя, който сме поели, да Те следваме, да Те обичаме. Моля Те, Господи, за Марти, за неговото семейство, уповават на Тебе и вярват. Аз Те моля, Боже, да се прославим в тая нужда. Моля се, Господи, за Дечо, за Елена, за цялото семейство. Моля Те за Елена да я изцелиш, Господи, съвършено. Моля Те да видим пълно освобождение, Боже, в нейния живот. Чакаме и се молим да бъдем заедно отново в Твоето събрание и да Те хвалим и да Те прославим, Боже. Моля Те да благословиш нуждата, която предложи Ирина за тая нейна позната жена, която е болна. Моля Те там за изцеление, за прослава и за спасение. Молим се, Господи, тези дни за всички наши близки, познати и роднини, които обичаме, които са все още далеч от Тебе. Единственото, което някой път може да направим, е просто да се молим за тях. Това е, знам, че всеки един от нас има някакъв предвид, има някой, за каквото да се моли. Аз знам, че Ти чуваш и знам и съм убеден, че Ти работиш в сърцата на нашите близки, познати от хората, които се молим, за да ги върнеш към себе си, да се изявиш, за да могат да погледнат и да бъдат спасени. Моля се за Тошко, който страда, Боже, има своите проблеми и нужди да пособи и го изцелите. Моля се, Господи, сега за празниците, които предстоят, всичко това, което си ни дал, и имаме радостта, че може да направим за това да се радваме децата в детските градини и в училище Радослава. Аз Те моля за тази възможност, моля Те да премахнеш пречките, моля Те да отваряш сърцата на тези деца и там всеки това семе да проникне един ден вяра в техните сърца, за да могат да намерят да бъдат спасени, както и за техните родители. Моля се за учителките, персонала, на които също присъстват и гледат, чуват и разбират. Благодаря, че Ти променяш ситуацията в България и че отваряш сега врати, такива, които преди няколко години бяха затворени за нас. Аз Ти благодаря. С тая възможност давай ни сили и мъдрост как да го направим. Знам, че всички препятствия, които имаме, ще ни помогнеш, за да се прославим, може би. Ще искаме Тебе да прославим. Моля Те да благословиш и детския празник, моля Те да благословиш концерта. Много хора заявиха, че ще дойдат и аз Те моля Ти да бъдеш тук със Святия си Дух и да ги докосваш, защото каквото и да изпеем, да направим,
ако ти не подействаш, Боже, всичко ще остане безсмислено. Ние желаем Тебе да изявим, желаем Тебе да представим на хората, да пламираме за това, да моля за Твоето присъствие, за помощта на Святието, да ги изпълни всеки един от нас със Святия си Дух, излей Божието си помазание Боже върху събранията, които предстоят. Моля се за службата, рождествената. Моля се, Боже, за нарастването на Твоя народ, на Твоето царство. Дори ни очите, за да видим какво може да направим, за да постигаме до хората и те да бъдат, да се обръщат и да бъдат спасени. Оставяме сега, Господи, в Твоята ръка, благослови седмицата, благослови денят и ни води, за да бъдем с Тебе и да живеем живота си. Цялата слава и почет да даваме на Тебе. Амин. Така, преди да завършим с една песен. Всички, които ще каните на празника, трябва да ни дадете обратна информация за това дали ще дойдат тези деца или няма да дойдат. Специално за детския празник. Защото подаръците са ограничен брой. Трябва да знаем всяко едно дете дали ще дойде или няма да дойде, за да може да не се окаже така, че ще дойдат някои деца, няма да има подаръци, а пък други, които са казали, че ще дойдат, няма да дойдат и да останат подаръците, да търсим някакъв друг вариант. Знаете, миналата година как беше с всяко едно дете, което ще дойде, потвърждава. Датата е 26-ти, това е понеделник, от 11 часа тук, така че искам да ви обърна внимание да бъдете внимателни, да вижте хората, които сте поканили и дайте ни обратна връзка тук в рамките на ден-два най-късно. Дали ще дойдат тези деца или няма да дойдат. Тези деца, които са били миналата година, не е удачно да ги поканим. Трябва да достигнем до други деца. Това е смисъла на празника. Казах за нашите деца, самите организатори, те, които са представители на организацията, са допуснали тая възможност те да получат подаръци, но при условие, че самите деца биват активни в това да поканят свои деца. Идеята не е едни и същи деца да получават всяка една година едни подаръци, а да достигаме до други различни деца. Това, което правим в детските градини, ние ги правим празниците там с последните групи, така че всяка година получават други деца подаръци. Това правим и в училището в момента, което започваме тази година. Така че това е един чудесен повод хората да направят крачка към Бога, да чуят за Бога. Миналата година отзивите са много добри от празника. Децата са много доволни. От детските градини, искам да ви кажа сега, когато правим наново тези срещи, всички са много благоразположени, много щастливи и радостни, че правим нещо за тях. Другото, което искам да ви насърча, че това има някакъв отзвук в обществото и започват да се променят тези нагласи, които са насаждани с години, какво представлява Евангелската църква, какви сме ние хора и така нататък. Дори празники, който организирахме за майките, ако си спомняте, на деца с увреждане миналата година, с подаръци, които правихме тази година, да, миналата, понеже мина. Дори намери така своето място не само сред хората, които бяха така получиха подаръци, но дори общете в отчета на общината. Да, ме отчетено, че една организация християнска направила това, което е една добра крачка, за да могат да се разчупят тези стереотипи
които пречат на хората сега да дойдат спокойно, да речем, в църквата, да влезат и имат някакви гради. Така че това, което всичкото правим, дава своето отражение и дори ние да не видим сега плода в истинския му вид, така, аз вярвам и знам, че те, които идват след нас, нашите деца, ако ние положим правилната основа, ако ние посеем сега едно добро семе, едно добро отношение към това общество, към този град, те ще имат удоволствието и радостта от това да пожънат това, което ние сме сели. Но ако ние посеем нещо друго, те ще страдат заради вярата си, ще страдат заради това, което ние сме направили. Така че, мисля, че това искаме да насърче нещо чудесно, което се случва. И Бог така отваря една врата, която наистина доскоро беше затворена. Немислимо беше да се случват така празници, да се говори за Христос в такъв мащаб, който говори. Даже тая година имаше заявка, просто да кажем, че не можем да изпълним, защото нямаме такава възможност. Молете се за нас, защото се оказва, че ще имаме всяка вечер, следващата седмица ще има по 2 градини, което значи, че трябва 2 екипа, за да могат едновременно да се проведат тези неща. Техника не ни достига, благодарение на хора, които са си предоставили със своите компютри, така нататък ще се случат нещата, вярвам. Това е важно. Видяхте пред, че има и хубави календари, който иска може да си купи, аз ги продавам. И двата са на 3 лева. И духовна манна 4 лева за другата година. Който желая, също да не се обая. Така, в четвъртък е концерта, в 6 часа. Гледайте, поканете си хората, които обичате, колегите, приятелите. На концерта искам да ви кажа, че много по-лесно ще дойдат хора. Видяхте вече една от изненадите, така открехнаме малко вратата. Новата солистка от групата. Тя е готова, репетира усилено, много съвестна. Но ще има и други изненади. И също така за службата на 25 също ще има изненада, така че може да поканите и там хората, които обичате. Да бъдат заедно с нас. Завършваме. For me.